Здравейте хора, аз съм Лагарво, здравейте и добре дошли в GTA 5. След толкова много време аз отново реших да се върна към GTA 5, защото имам някои неща, които искам да ви покажа. Някои неща, които мисля, че може да сте изпуснали. А именно нещата, които са скрити дълбоко под водата на тази игра. Реших да се върна малко към GTA 5, тъй като тук не съм експорнал и не съм разгадал всяка една мистерия, която е в тази игра. Така че нека да вземем мотора и да отиваме към водата, да отиваме към океана и да ви покажа само тук да минем малко така да кроснем тази улица без да ни блъснат. И, виждате ли нещо различно, хора? Това тук е океанът, поне тук трябва да бъде океанът, само че водата я няма. Използвах мод за махане на водата и така ще можем да експорнем още по-готино и още по-интересно ще бъде, просто като разглеждаме какво се крие под водата, тъй като когато влизаме и се гмуркаме, към е малко по-трудно, тъй като водата просто ни пречи, а в момента можем да видим отблизо тези неща и вижте колко е красиво, просто вижте тези водорасли, вижте тези корали, е така. Маската ги прави малко тъмни, но много красиви, сякаш е някакъв такъв подводен извънземен свят. Първото нещо, уау, видяхте ли това нещо? Ей, ехо, здравей, добре ли си? Да, малко е гадно, тъй като рибите просто умират, защото няма вода. Оу, виж това делфинче. Здравей, приятелю, как си? Бе, не, много добре. Вижте колко е сладък само. Горкия делфин. Не идваме тук за делфините, а първото нещо, което искам да ви покажа е ето тази там тайна нефтена постройка под водата, която доста от вас според мен са изпуснали. Нека да видим по-отблизо и да видим дали реално има нещо там. Между другото, когато махнем водата е супер готино да караме кроската, освен ако не се убием, защото просто навсякъде изглежда като някаква такава офроуд писта и просто е мега готино. Един делфин! Може би ако направя така, оу, ес, супер, ей, тук има някакъв люк, оу, как паднахме по лице само. О, вижте тук това, много готин зелен цвят. Но сега, нека да видим ето тук долу, какво има. Окей, не знам как ще излиза, май че няма да мога да изляза от тук много лесно. Уау, вижте тази гняз долу, много е странно. И просто нека да, оу, не става. Ако го отрежем това, наполовината може да стане като някакъв скейт парк, само че нямам нужните инструменти. Мога ли да изляза? Не! Пуснете ме! Заклещен съм тук! Искам някой делфин просто да прелети, да дойде да ме спаси. Видях слънцето! Та толкова от това място тук, но вижте, то продължава натам и искам да видя просто, ако мога да скокна тук върху тези дъски, моля те. Оу! Това заболя. Направо ще щупих носа. Не, не падай, моля те. Качи се тук. Не. Оу. Фони се, моля те. Оу. Are you ready for it? Не, само не падай надолу, хора. Долу е нещо като синия ад. Не. Оп. Имам чувство, ще се хлъзна по някакъв начин. Вижте, изглежда много хлъзгаво и лепкаво. Това буквално е супер хлъзгаво. Помислих, че тази тръба се чупи. Уоу! Оу! Моля те! Тук видях нещо като... Я виж ти, дали има нещо тук? Не можем да минем. Уху! Макаро бекфлипа, бейби! Който знае, знае! Така... Уху! Оуч! Оу не! Оу! Така... И ме върна чак тук. За тези, които искат да отидат и да видят самото място, тази нефтена постройка се намира точно ето тук. А в момента идваме ето тук горе, ще дойдем някъде ето тук и това място познато ли ви е? Тук са ми показвани неща. Който знае, може да напише то в коментарите. Уоу, тук има кула! Ей, виж, тук има някаква малка подводна пещера. Доста яко. Уоу, моля те, направи бекфлипа, Лагаров бекфлипа на НЛО-то, ей, така се прави, хора. И това е тук тази потънала извънземна чиния, която мисля, че е доста интересна и като цяло е като една от летящите, мисля, че вижте, тук има нещо като дупка отдолу, дали ще мога да мина така по някакъв на... Оу, буквално минах, знаете ли, че майче го бъгнах в момента, би трябвало да не можем да идваме тука. Сега не знам дали ще мога да изляза, цяло отдолу няма нищо. Изглежда, че тази чиния е седявала доста време тук. А вие знаехте ли за нея? Еха. Хоп. Ох. Опа. Май съм в затвор. Не. О, виж тук отдолу.
Тъж да е готино, ако има нещо скрито, примерно тук, да можем да влезем или да има някаква зелена светлина. Леле, просто въображението ми в момента е all over the place. Много интересно. Сега ще дойда малко по-натук, за да ви покажа още нещо, което съм сигурен, че доста от вас знаят, тъй като го бях показал. Само, че не го бях показал, когато няма вода. Причината, поради която идвам тук, хора, е това. Това тяло. Само, че то не е само едно. Има още 7 такива тела и това са телата на безкрайният убиец. Ако си спомняте клипчето за безкрайният убиец, ако не, ще оставя линк, че тук някъде горе в дясно. Но да, има 8 тела, които са разпръснати тук в тази зона и ако искате да ги видите всичките 8 и да чуете историята на този убиец, може да гледате клипчето, което ще остава долу в описанието. Сега няма да ги търсим всичките, тъй като те са едни и същи, но са доста зловещи и честно казано в момента не е чак толкова зловещо, колкото когато ги бях търсил, когато имаше вода. Спомням си, когато се гмурнаха и така, беше късно вечер, когато видях първото тяло, сърцето ми просто се разтоптя и наистина се постреснах малко, защото си е плашещо да го видите вечерта под водата в тъмното. Следващото място, на което идваме, е точно тук, за да ви покажа този кораб, около който няма кой знае какви интересни неща, просто стар потънал кораб. Нека да го експлорим и да видим дали има нещо вътре, дали има някое тяло тук вътре, дали се крие. Оу, вижте го, оу, вижте го това. Много е зловеща тази риба, между другото, винаги ми била зловеща. Вижте го, този кораб явно е носил някакъв товар, оу. Ето още една от нея, много са зловещи. Тук вътре няма нищо, както виждате, няма някакви скелети и такива работи. Явно е минало доста време отдавна. Телата са изядени или пък хората може да са се спасили. Ето го целият този товар, който е изпаднал от този кораб. Тук вътре няма нищо. За секунда си помисля, че това са кости на нещо, но не са. Олифантус, името на самият потънал кораб. Корабът е доста интересен. Вижте всичките тези милички, които са по него и тази падеща. Но по-интересното е, когато отиде малко по-напред от кораба. Вау, те не спират да се спамват там. Просто е така вали от тях. Когато отиде малко по-напред, тук имаме една доста по-готина мистерия и си спомням, че това беше един от първите истерегове, които аз бях намерил в тази игра. Хей, всъщност доста надолу си е бил. Искам да пробвам да направя някакъв стънт обаче. Вау! Оу! Така, оу! Оу, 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 ето я и нея. Този бункер. Този люк. Вижте го. За тези, които не знаят, това е Easter egg от филмът Lost, филмът Изгубени. За тези хора, които падат на този остров и там намират един бункер и реално бункерът е почти едно към едно с него. И това просто е Easter egg от филмът Lost и мисля, че е доста интересен. Обаче по-интересно ми е дали ще мога да го отворя, тъй като във филма те се опитват да го отворят с какво ли не и не успяват, но накрая успяват да го отворят с динамит. Може би ако сложим няколко стики бомби. Ей, вижте, бомбата потъна надолу. Това е интересно. Добре, нека видим дали ще гръмне. Нека да видим дали ще го отворим. Уоу, ама самите бомби хора пропаднаха надолу. Нека да видим резултата. Що бомбите пропадат надолу, аз не пропадам. Това е доста интересно. Уау, вижте, буквално пропадат някъде. Вътре. Забравяй да изпомена, че когато седим известно време около бункерът, особено вечерта, той свети и започва да се чува тази, това странно трептене. Чухте ли го? Сякаш има някой, който е вътре и просто се опитва да ни каже, че е там и се опитва да ни помогне. Само че аз не мога да направя нищо в момента. Доста крипия. Когато свети, дали ще мога да го отворя с нещо? Леле, направо тръпки ме побиха хора. Вижте звездите между другото. Много е яко. О, хора, само за секунда се обърнах и изведнъж просто този люк спря да свети в тази жълта светлина. Нещо се случва тук. Това, което чухте в момента, е нещо като Морзов код. Не е точно Морзов код, но буквален превод се превежда. Ето това. Nico, it's Roman. Let's go bowling. Буквално преводът му е хей, не си звънявал доста време, защо не дойдеш да поиграем малко боулинг? И това е истерек и препратка към GTA 4 и разбира се Роман Бели, който ти показах току-що. Супер близко до същия кораб и до същия люк имаме трето нещо, а именно този разбил се самолет. Ей,
имаме и бронежилетка. Ето ги самолетът, който просто е ударил пълна човка надолу и тази рибка, която се опита да скочи като риба на сухо. Някой знае колко просто е едно самолетче, което се е разбил. И да, мисля, че е интересно. Местенце също така. Също така около този самолет имаме и тази скрита помпа. Какво прави тук? Не знам, сигурно някой време не летява с него. Сигурно още от войната. Хей, имаме и стики бомби. Има и пистолет. Ей, още един пистолет. Сега идваме на това място тук, при военната база, за да ви покажа още нещо, което отново е свързано с войната и най-вече военните. По пътя, разбира се, имаме някакви такива малки тайни неща, като тази лодка, която не мислех отделно да я показвам, но просто в момента я видях. Насякъде има разхвърлени неща и винаги е интересно да експлорираме още, но това тук е по-голямата мистерия. Ето и по-голямата мистерия, а този танк, точно в близост до военното. Може би военните са го изпуснали, когато са опитвали да го пренесат от някъде или просто са го изхвърлили тук. Не знам какво прави тук, но мисля, че е доста интересно, че имаме този танк просто е така потопен на това място. Като цяло нищо не може да се направи, освен да го огледаме. Ей, вижте ги тези железа колко са грамадни. Някой сигурно се опитва да го открадне това желязо, ама не успял. Когато се качим в самия танк, можем да влезем ето тук, между другото. Ей така. Хоп, и просто някакво готино. Ей, карам танк, карам танк! Не. Бам! Уу! Следващата мистерия идваме в средата на лявата част на това море. Води се море, но по-скоро плича някакво огромно езеро. Ей, и също така Клео дойде. Сигурно е надушил за тази умряла риба. Свежа риба, малко свежа риба, искаш ли да хапнеш, а? И идваме тук, за да видим този Boeing 747. Всъщност не знам дали е Boeing 747, но просто прилича на някакъв Boeing и това е разбил се самолет. И тук като цяло, както виждате, просто има разпръснати интересни части от самия самолет. И интересно е, че можем и да влезем вътре. Така, и сега ще ви покажа още нещо интересно. И така, нека да видим. Ей, вижте, отново имаме броня тук. Вижте какво имаме тук в самолета. Имаме базука, хора. Имаме тази базука тук, което просто ме доведе до мисълта, че представете си, може би това е бил някакъв нормален пътнически самолет. Ей, вижте, има, има и това оръжие. И този самолет може да е станал просто обект на някаква терористична атака. Имаме още оръжия, примерно някакви камикадзата, но всъщност ако бях камикадзата, нямаше да носи всичките тези оръжия. Може би тези оръжия просто тук са ни ставени като награда за това, че ако успеем да се гмурнем и дойдем, това да не е нещо като наградата. Просто самия факт, че тези неща са скрити под водата и толкова много. Нали, всички ние сме играли GTA или сме гледали клипчета на GTA и има хора, които никога не се подозирали за тези неща. Супер готино е, вижте го. Дали има нещо тук отпред в кокпита на самолета? Така, ей, вижте, има врата. Ей, сега ще опитам да вляза в вратата, само че искам да видя къде паркирах. Не! Оу! Искам да видя тук вътре. Аз ще остава някакви скелети или нещо да го направя още по-интересно. Но тук изглежда няма нищо, явно не може да се влезе. Нека да видим вратата какво има. Така, супер. О, всъщност това е мястото, на което бяхме преди малко. По тази стълба дали ще мога да се изкача? Оп, не клипват патроните, т.е. те никъде не клипват. Никъде не, няма хитбоксове явно. Но тук горе не можем да влезем. Ето ги отгоре. Еха. И сега. Дали ще можем да се качим ето от тук? Така. Дай, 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 дай. Оп, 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 оп. О, не! Yeah. Ето му го крилото. Да, да, това като цяло е това самолетче и мисля, че е доста чил. За следващата локация отново имаме нещо потопено и този път е кораб. Те насякъде има контейнери, това е бил някакъв товарен кораб. Първоначално си помислих, че това е този кораб, който изредихме от онази мисия, корабът на Мериуедър. Само, че това е друг кораб, тъй като е на съвсем различно място. И тук отново имаме някакви неща, които можем да събираме, като просто хелтове. Най-вероятно има и някъде някое разпръснато оръжие, но като цяло е това. Интересно местенце, тъй като определено е малко по-детално от другите. Нека да видим тук отгоре какво имаме. Така, ето го и самият кораб отгоре. Еха, вижте, останките му продължават и натам. Нека да влезем тук на вторият етаж, но както виждате няма нищо освен просто от тези контейнери, е така. Ето още едно оръжие. От задната страна нямаме нищо интересно, мога ли да дойда тук от тази цепнатина? Тук имаме една пукнатина, ето от там исках да вляза по-рано, но я да видим тук вътре дали има нещо.
но като цяло няма нищо. Аз щях да сложа нещо, ако бях на Рокстър, тъй като доста хора сигурно си идвали тук и са плували и е било страшно мъчение просто да идвате и да плувате до тук. Тук не можем. О, всъщност можем да дойдем тук. Тук има нещо. Има просто едни гранати, е така. Айде стига бе, Рокстър, да бяхте останали, да бяхте оставили примерно 50 000 в брой. Не, 50 000 са малко. 250, 300, 400 000 в брой. О, вижте го това. Сякаш ще ни засмучи просто. Аз даже мисля, че е реално в играта, когато я минавате, понеже това е 100% сейф, може би няма скрити неща. Мисля, че има куфърчета с пари, но не съм на 100% сигурен. Ей, това ми заприча там на бункера. Нека да видим на тук. Като цяло просто има тези останки. Нищо чак толкова съществено. Сега идваме ето тук, за да ви покажа още нещо. Още нещо военно отново. И това е тази подводница. Това е ядрена подводница от тези, които просто са изстрелвали торпеда и такива работи. И нека да направим този бекфлип и да видим реално какво има тук вътре в нея. Едно голямо празно цилиндрично нищо, както виждате. Отново просто интересна локация. Интересно ми да видя дали има нещо скрито оставено около тази подводница. Също няма нищо. Нека да видим от тук. Оу, чакай, не падай. Така, ето и отгоре. Тук имаме лукове. Някои от тях са затворени, някои от тях са отворени, само че тук няма нищо освен... Знаете ли, че това май са торпедота. Това май са някакви... Мисля, от тук се зареждат. Не съм много сигурен. Тук отгоре няма нищо. Така, това е горната част. Както виждате, тази подводница просто е разцепена на две. Явно друга подводница просто е изстреляла торпедо срещу нея и е разцепило още през Втората световна война или по-рано от този период. Еха. Yeah. Wow. За следващата мистерия идваме ето тук и тази е една от малко по-зловещите. Сега ще видите защо. Тук имаме просто едно корабче. Ето го, корабът е същия, само че при онзи миналия кораб определено нямаше това. Доста е зловещо. Вижте го как мърда между другото. В момента буквално ме побиват тръпки само докато го гледам. И причината, че това тяло е тук, както виждате, то е с циментови обувки. И това ни е познат метод от мафията, още от едно време, знаете, в клипчетата на тайните на GTA Vice City. Там също има няколко човека, които са убити по този начин с циментни обувки. Тук също има такива. И защо когато насочих оръжието към него, то изкрещя сякаш крещи към жив човек? Вау, мисля, че е жена между другото, прилича на жена, която трябва да съде по тялото. Просто е убита тук и пусната. И причината, поради която тя се мърда по този начин, е защото все пак, когато вие трябва да намерите този Easter egg, вие го намирате, когато се гмуркате надолу. И тялото и така се движи от водата, но както виждате, е доста пресно, доста скоро е започнало да се разлага. Това тяло сигурно седи тук от 3, 4 или 5 дена. Най-много една седмица да седи тук това тяло. Ще пробвам да сложа една стики бомба. Но не мисля, че ще стане кой знае какво. Нека да видим. О, тя просто не помръдва. За разлика от Санчо за ми. О! Вау. Вижте тази акула, показва ми е червено на мапа. Да не вземе да ме джимскер на някоя акула между другото в тази тъмница тук. Между другото не се знае каква е историята на това тялото, както казах. Някои хора в интернет казват, че това е тялото на Майкъл, след като ви убиете Майкъл, но това разбира се, че не е така. Както виждате, това тук е момиче просто. Ако някой знае кой може да е убиеца, може да пише долу в коментарите. Уау, нарекохме я... Бич. Хора, между другото играта го зачита като човек това. Зачита го като жив човек, което насочим оръжието на тук. Доста странно. Вижте, не ми дава да стрелям по нея. Е, това е... Уоу. Може би само човекът, който е извършил това нещо, знае защо тя е тук. Ей! Хей, слънцето започна да залязва, виждаме този прекрасен залез и идваме към последното нещо, което имам да ви показвам. А именно то е, ей, ето го е там, от тук вече можем да го видим. Тези кости на някакво морско чудовище. Вижте, изглежда супер интересно. Имаме просто скелета на това нещо. Вау, вижте му ръцете. Нямам идея на какво е. Отпред има нещо като
бивни, ако е морско чудовище, реално няма да се наричат бивни, но просто е супер интересно, е така, много ме кепат и ръцете му и всичко. Изглежда наистина яко и ще оставя на вас долу в коментарите да ми кажете според вас какво е това чудовище. Дали е чудовище, дали е някакво старо праисторическо животно. Кой знае, може би някакво извънземно паднало от космоса и тук просто останало. Тук ще приключвам това клипче, хора. Много се надявам да ви е било интересно. Ако мислите, че е било интересно, разбира се, може да оставите един лайк нагоре и да го споделите с някой ваш приятел, на който си мислите, че ще му бъде интересно. Сигурно някъде там се крият още от тези подводни тайни. Дали някога ще ги намерим, обаче, зависи от нас. Аз мисля да не спирам да търся като цяло тайните, не само в тази игра, ами и навсякъде като цяло. Така че да, благодаря ви още веднъж за гледането, до следващия път. А от тогава, както винаги, peace out. И да, нали ви казвам за Cyberpunk. Айде, чао-чао!